И така, въодушевени от идеята, тръгнахме да търсим палави слончета, но попаднахме на стадо палави кончета. И то в самите покрайнини на Велинград. Кончетата са доста на брой и могат да се яздат от туристите. Има дори и малки понита за децата. Не мога да ви опиша какво удоволствие е да се язди кон. Тези, които са опитвали, знаят, а тези, които не са, могат да се засрамят и бързо да поправят пропуска си. Всички от екипа бяхме единодушни, че конете са едни от най-красивите и благородни неща на света. Злите езици твърдат, че конете били глупави животни, но лично аз предпочитам да язда едно такова красиво животно, вместо да играя шах с него. А да яздите кон в Родопите, това е едно от 100-те неща, които човек трябва да направи през живота си, дори само заради удоволствието от фукнята. И ако някой ви каже, че не се уморява от езда, не му вярвайте. Напротив, ездата е много изтощително занимание, дори само поради факта, че сте дишали чист въздух. А какво по-голямо удоволствие от това, след ездата да се отдадете в прегръдките